Ще започнем това видео с една необичайна гледка, а именно как нашият Дизи автомобил не излиза от гаража, за да ходим да снимаме с него, ами си остава там. Чао, момче! А ние тръгваме на един интересен път към Бургас с ето това. Хоп! И да видим дали има случайно някой друг в колата или ще видим обичайни лица. Един брой оператор и един брой водещ. Съвсем случайно. Момчета, как сте? Добре. Има ли шоу? Ще има, нали затова отиваме. Към Бургас? Бургас, да. Port to the future. Port to the future? Да. Oh, yes. Конференция, посветена на бъдещето. Добре, ще си направим едно чудесно видео. И едно чудесно пътуване. Тръгваме сега, ще видим къде ще спрем да заредим. Това е големия въпрос. Колата има 436 км рейндж. 94% батерия. Дали, по принцип би следвало да стигнат до Бургас. Дали ще стигнат обаче е друг въпрос. Нека приключението да започне. Сега. Айде! Взели си банските, Монг? Не, защото ще работим, ние няма да имаме време за това. Аз си мислих, че само ще се къпеме, никаква работа днес. Давно не съм бил с очилава, да имаш. Е, не си махай очилава сега, не. Еме третото лице, какво прави отзад? Третото лице... Функционира, работа, изкарва работа, пари по време на работно време. Когато успява да ми зареди лаптопа от USB Type-C порта, което аз също се впечатлявам, в принцип. Има достатъчно ватове, което говори добре. За тебе ли или за колата? И за мен, надявам се да не падне много бързо на Иван батерията там, защото аз се зареждам малко, нали? Добре. Иначе ние сме, така да се каже, все още не сме излязли от София дори. Сега отиваме на... Часът е колко? 5:46. Отиваме на място, което се нарича ужаса на електромобилите, което е магистралата. Нашия електромобил обаче не е какъв де. Широк и издържа дълго. А Иванката го кара абсолютно както си трябва. Да. Лекичко. Какъв режим ще караме? Efficient. Накаране и снимане тече с пълна сила. Вече колко час и половина няма каране. Минахме, къде сме, към Чирпан някъде, може би. Как сме с батерията, Ванка? Батерията е на 47%, 211 км пише пробег с каране, което каране въобще не се съобразявам. Карам я като нормален автомобил. 169 км сме от София. Тоест караш с 210 през повечето време. Да. Е, истината е, че може би всички си мислите, че караме бързо с този страхотна кола, но истината е, че Иван кара наистина много... Как да кажа, ето виждате как кара. Не знам ли се вижда километража. 150. Така малко. Но понеже на томата пък... Тоест караме доста културно. 150 по този километраж, реално около 140. Не съм усетил дискомфорт до сега, по никакъв начин съм усетил дискомфорт, даже ми е много удобно, лаптопът е на 100% вече, да. Имаме ток батерията май още. Всичко невероятно, е... да. Всичко е... Ами, а къде? Мислиш ли да спираме някъде? На 245 км има станция, която съм използвал, тя е 130 кВт максимално. Еха! И би трябвало за 20 минути да ни свърши работа. А колко е батерията на тази кола?
батерията е 105 цяло и малко използваем. 110 официално, иначе около 105 и нещо, 106 е използваем капацитет. Но ние няма да сме до 0, когато пристигнем там, и няма да заредим до 100. Защото никой не прави така. Така е, не е добре, да. Ето че и времето присветна, Бургас го дава чудесно, 22-3 градуса. И хората от ЕПАМ сигурно вече, така да се каже, са готови с събитието, което ще го видим утре на морската гара. Така че след малко ще направим едно включване и от станцията. От станцията, да. До тогава! И след като се оказа, че не съм снимал до сега, защото съм сладур, току-що намерихме... Току-що намерихме станция на 243 км, но аз просто не заснех нищо. Където Иван каза, че всъщност струва 60-70 хиляди евро. Да, самата колонка е толкова, да. Може и повече да реши. Това, ако не сгазиме кабела, ще е добре. Да, да има тук. Камери, бол. Ето виждате как се отваря. Цак, с копче. Сега, какво става тук? Добре дошли. Благодаря ти, Тома. AC-DC. Виж колко е дебел кабел, защото е с охлаждане. Защото е 150 кВт в станцията. Така. И сега какво? Отваряме апликацията. Тръгна, а? Хиперчарджинг 25%. Charge Energy в момента още е 0. Започваме. Ето, почна. 0,6 кВт-часа. 250 ампера. Вижте как се дигам тараж. Пише колко време остава, интересно. Пиши някъде колко време остава. 30 минути, 30 минути до 80%. Да, то пише, не пише, мисля огромно. Да, мога и през, сега ще видиш, май BMW. Приложението. Не знам дали ще се види, но с тия бликове. И тук 100% в 8,41. Само че като имаш преди, че до 80 се зарежда много бързо и от 80 до 100 по-бавно. Нас не ни трябва до 100, така че сме окей. Okay. Доста мушички сме терминирали. Да, не знам това място какво се случва, но се лепят и дори не съм тичал, но имаме панталоните. Да. 81% достатъчни за 343 км. Около 120 ни е хотела от тук, така че нямаме проблем. До хотела има зарядна станция. На Порт Бургас тя е със свободно ползване, така че може да тръгваме. С BMW iX или iX, не сме го споменавали до сега в това видео. Може би, не и в детайли, но имаме детайлно видео за колата по принцип. В канала може да го гледате, ако кликнете. И все пак ти, ако тогава трябва да кажеш за една-две минути, за да не удължавам. То представлява... Так, кажи нещо за колата. Флагмана на BMW, електрическия флагман, т.е. всичко най-ново като технологии е вградено в този автомобил. Като това е средната версия по мощност, 523 конски сили. След като го карахме за редовното ни видео, излезе и M-версия, която е... А това е една котка тук. Любопитна. Да, балхарник сладък. Излезе версия с 600 конски сили. Официалният пробег е между 540 и 600, зависи как се кара. По магистрала, разбира се, е по-малко. Доста бързо ускорява, максимална скорост е около... Също с нея около ми 200 км и 105 кВт-часа е батерия. 105,2, официално е 110 кВт-часа, но ефективният, т.е. обема, който може да запълните, е толкова, 105. Това е в общи линии. Как се чувстваш на дълъг път с нея? Много е комфортна колата. Изключително лесно се кара, тиха е, изпреварванията са без проблем се случват, така че няма какво повече да желаем за такъв трип като нашия. Добре. Сега време е да спрем. Колко време поседяхме тук? Половин час някъде? Сега ще видим, то ще си изпише приложението. Stop Charging. И се получава след това детайлна статистика. Колко време е, колко киловат е качено и така нататък. Но процесът трябва да се случи. 33 минути сме седяли. 84%. На колко процента спряхме, не знам, ще погледнем в
приложението. 20 няколко. 25. Ба, какви пари струва това нещо? Сега ще се калкулират. От 95, 0,95 лева, т.е. 95 стотинки на киловатт час е цената. Независимо дали е 150, 130, 100 киловаттова, 50 киловаттова, станциите са такива. Добре, готови ли сме вече с цената? С цената, можем да, да ето, качили сме, в която са се зарадили 65,54 кВт за 35 минути 56 лева. И тук вижте с каква мощност са се движили. Значи, доста по-добре от течните горива. Да, като имаш предвид, че това е възможно най-скъпия начин да се зарежда електромобил, защото ако го зареждате на по-слаба станция или по-скоро на Wallbox в къщи, в хотел и така нататък, цените си други. Добър вечер, Бургас! Добър вечер! Много готина функция има колата тук. Показва ти... Да. Наложена реалност. Направо си е, да. Ами 9 часа. 9.07. 46% батерия. А нашите батерии на колко се спаси? Нашите батерии са готови за зареждане. Шоуто започва! Ето ни вече сме тук на пристанището в Бургас за събитието Port to the Future. Събитие посветено на технологиите на бъдещето, технологии, които ни помагат и в ежедневието, дори без да си даваме сметка. Организира се от ЕПАМ България, разбира се, с любезната подкрепа на Порт Бургас и Община Бургас. Ще си говорим за техника, технологии, програмиране, за това как ни помагат тези технологии и какво ни очаква в бъдеще. Влади, здравей! Здрасти! Много ни е приятно, че ни покани тук на този технологичен форум, среща на хора, занимаващи се с високи технологии, представящи високи технологии. Ти си човекът за ТЕПАМ в България. Нали така? Много ти благодаря. Много ти благодаря, че дойдохте. Знаех, че пътувахте по интересен начин. Да. Както и много други хора, които правят нещо, което до някаква форма определя бъдещето, което ще може да покажем. Благодаря, че дойдохте. И ние благодарим, наистина е много интересно. Кажи ни обаче, говорим за бъдеще, но то всъщност може би е настояще. Не е ли така? Или в някаква степен се смесват границите? Това е интересно. Границите се смесват. Много бързо това, което днес ни се струва научна фантастика, утре вече не е. И приемаме в ежедневието ни неща, които до вчера са ни се стрували невъзможни, днес сме свикнали супер много с тях. Как общуваме с хората, как говорим с тях, как получаваме в реално време достъп, как знаем всеки член на семейството ни къде, как пазаруваме, как се информираме за това, което се случва около нас. Много е трудно вече да си представим кое е бъдеще, кое е ново, кое вече сме свикнали с него и с каква скорост влизат нещата в ежедневието. Добре, кажи ни малко повече за самата компания. Тя е технологична, в IT сектора много хора го определят като програмиране, но всъщност е нещо повече и различно, нали? Програмирането е инструмент. Компанията е интересна. Обичаме да се шегуваме, че е най-голямата компания, за която никога не си чувал. Компанията е в S&P 500, което само по себе си подсказва за размер, за обем, за това, което правиме. А ние много често сме така скрития партньор зад някои от нещата, с които сме свикнали в ежедневието ни, които използваме, продукти, марки, които са изключително известни. Споменах S&P 500, в него има изключително много технологични компании. Почти всяка една от тях е наш клиент за нещо и ние създаваме част от продуктите, които са зад това, което хората виждат. В същото време, това, което ЕПАМ, това, което специалистите на ЕПАМ създават, не е толкова лесно да го покажем и да го обясним на някого, защото човек, примерно, работи с телефона си, използва някакво приложение, асоциира експириенса, което това приложение му дава с това, което той му дава, но не си дава сметка
колко много линии код, понеже го наречи програмиране, има зад това, а те винаги са създадени от някои от компаниите, като EPAM, много често конкретно от EPAM, конкретно от нас в България, в българския нива. Тоест много хора асоциират просто с типа устройство и марката устройство, без си дават сметка, че всъщност отзад седи труда на вашия труд. Абсолютно, абсолютно, да. Тъй като тази среда, както споменахме, се променя много динамично, може ли да се направи визия за бъдещето, която в насоките, в които ще се развива компанията като сектори? Компания като нашата е група хора. Голяма група хора, но група хора. И тя зависи изцяло от всеки един такъв човек. Това, което колегите създават, е до някаква степен различно от други професии. Има професии, които човек учи, завършва висшето си образование и горе-долу знае какво ще прави по следващите 10 години. Научил го е вече и започва да се усъвършенства в него. Това, което ние правим, е малко по-различно, защото много често не знаеш дори какво ще правиш следващата една година. Работата, тя е свързана с постоянно научаване за нещо ново. Да го направя по-конкретно това, което се опитвам да ти кажа. Замисли си как изглеждаш един уебсайт преди няколко години, преди 4-5, което е доста скоро, как изглежда днес. Това, което представлява днес, да може да бъде изграден един такъв продукт за всички нови устройства, екрани, продукти, на които го виждаме включително вътре в един автомобил, това означава, че хората, които са го създавали преди 5 години, до днешна дата за тези 5 години те са усвоили изключително много нови умения. И това прави работата с софтуерни специалисти конкретно и с професиите, които създават нашия бизнес, интересно. По-различна. Интересно и много по-различна, защото не е достатъчно да позволиш на хората да монетизират максимално това, което знаят днес. Трябва да създадеш през цялото време един цялостен експириенс, преживяване за хората, които работят за една такава компания, който да им позволи част от времето да създават продуктите на днешното време, но предоставената част от времето да усвояват уменията, които ще им позволят утре да създават технологията на утрешния ден. И това прави това, което ние правим, наистина интересно. Тоест, доколкото разбирам, атмосферата в вашата компания е структурирана по такъв начин, че да позволява на хората и да продължат да се учат и да навлизат в нови точно така, дебри точно на технологиите. Точно така. И то е съществена част от това, което ежедневно правят и създават колегите. Да, човек ако се съсредоточи на това, което е сега, ще остане. Не би било достатъчно. Особено с динамизма на днешното време. С тази динамика, да. Много ти благодаря отново. Страхотно прекарване на нашето събитие. Благодарим. Нямаме търпение да видим какво ни очаква в бъдещето, защото както всички разбрахме, то е отворено и супер. Ни чакат интересни работи. Много ти благодаря. Иво, здрасти. Здрасти. Много ми е приятно. Ти си част от екипа на EPAM в България. Говорихме си инженер, програмист. Какво точно, как би описал твоята позиция и с какво се занимаваш? Минал съм през доста неща в EPAM за тези 7 години, които бях. Нали? Доста различни проекти съм видял. В общи линии инженер, програмист съм бил. Сега по-скоро минах на ниво архитект, като то е доста по-разнообразно като дейности, които човек извършва в компанията. Архитект, много хора асоциират този термин с човек, който се занимава с проектиране на сгради. Включително съм имал такива коментари от видеото, като кажеш проект и така нататък, но какво е в твоя контекста на твоята работа също? Ами да, solution архитект или софтуерни архитект, нали, в контекста на нашата професия, обвързана с проектирането на системата от високо ниво. Обикновено, нали, това е доста опитен човек, който може да разбере каква необходимост има бизнеса от софтуера, кое има смисъл да се автоматизира, каква система да се изгради спрямо какви качества иска клиента, който ние работим с, примерно. Често е обвързано и с това да решим заедно с клиента колко качествен да стане този софтуер. Тоест ти комуникираш и с клиента, освен че правиш продукта. И вече оттам нататък да се разработи решение, което ще бъде така сравнително ефективно от инженерна гледна точка за клиента и като бюджет, и като, нали, като се впише в тяхното портфолио от продукти. И трябва да се изкомуникира обикновено с екипите, за да се обясни точно какво трябва да се направи, как трябва да бъде изграден софтуера, кои са най-ключовите точки, нали, за да може той да сработи както се очаквало. Интересна роля, която свързва бизнеса с технологиите. Добре, очевидно от доста време си в компанията. Работата, която ти вършиш, ти харесва. Какво те мотивира, какво ти харесва в
това, което правиш всъщност? Какви са предизвикателствата и нещо, което всъщност те кара да буташ напред? Това, което е едновременно и предизвикателство и ми е мотивация, че е супер динамична такава професия и има супер голяма динамика в компанията, от гледна точка на проекти, от гледна точка на технологии, които използваме. Имаме огромно ноу-хау, не само български офис, нали, цяло ние имаме доста международни офиси. И от тази гледна точка има огромен набор от проекти, които ние можем да изберем, нали, да се включим, да сменим. Човек не се износва, нали, в рамките на една година-две, а може да смени проекта, да види някакъв друго приложение, нали, на бизнес областта, да види някакво друго приложение на технологии. Тоест има разнообразие. Да, има огромно разнообразие. Това е, може би, водещ стимул. И другото е културата вътре в компанията, което много ме кефи. Нали, смисъл, имаме супер много събития, супер много обучения. Компанията те подкрепя за всякакви инициативи, които би искал да организираш. Те идват от долу нагоре, нали, не идват от менеджмента, идват самите хора, което е супер яко. А как се променила работата ти и въобще сектора, от както се занимаваш с това до сега? Смисъл, има ли някаква сериозна драматична промяна, технологично, със сигурност има и как се отразява това на вас като екип? Да. Ами, първоначално беше малко странно това, че сме ремоут, нали, като цяло, като дойде COVID, но в последствие колегите се ориентираха доста бързо и това примерно е много яко от гледна точка на това, че ние вече можем да работим ремоут от всякъде, свикнахме да общуваме онлайн. Аз примерно прекарвам цялото лято на морето, което у мен супер много ме кефи, защото така имам избора, нали, да работя откъдето искам. От друга страна си върша работата и съм хепи в края на деня. А как успяваш да се съсредоточиш? Това също е интересен въпрос. Не е свързан конкретно с твоята работа, но може би много хора се интересуват. Да, мен по-скоро ме кара някакси да съм по-фокусиран в работата, защото знам, че после, нали, идва, да, идва по-готината част, нали, след това от свободното време. И така. Интересна, да, мотивация наистина има лойка. Добре, много ти благодаря. Успех с предизвикателствата и после с нещата след работа. Мерси. Хриси, здравей! Здравейте! Ти си човекът, отговарящ за така наречения рекрутмент, нали така? Да, може ли да ми обясниш какво представлява тази позиция? Всъщност? Да, тази, както коментирахме, е хубава българска дума, е подбор на персонал, т.е. аз се грижа да откривам хора, които са perfect fit за компанията, т.е. ще си паснат както на клиентите ни, така и най-вече на компанията, на останалите колеги, с които ще работят. Т.е. ти ги намираш, преценяваш дали са подходящи и предлагаш да се присъединят към вас. Да, аз съм човека, който е първия контакт с евентуално предстоящи ни бъдещи колеги, като много важно взаимно да се харесаме. Аз представям компанията, какво очакваме от него да прави при нас, съответно какво ние ще дадем от наша страна в развитието на човека, като социален пакет, бенефити и така нататък. Съответно се радвам да науча повече за неговия опит, за да мога да преценя дали е подходящ за компанията и има какво да прави при нас. Да. А каза какво предлагате и като бенефит, както ти го нарече, с какво може да ги привлечеш хората в компания? Кое е по-различно, да речем, от други компании или нещо, което ти специално си кажеш, е това нещо, което го правим, е супер яко и те хората ще дойдат заради това нещо? Колкото и клише да звучи, според мен най-доброто, което сме успели да постигнем в компанията български офис, са хората, които сме назначили, защото екипът е страхотен, всички колеги по един или друг начин са страшно проактивни и допълват компанията, екипите по един невероятен начин. И друго, което е изключително важно и доскоро всички компании можеха да се възползват от това, но посещам, че отново ще станем малко компании, които го предлагаме, 100% ремоут работа от всякъде из България, плюс за удобство на колегите, офиса ни в София е отворен и сме отворили хъбове, в които могат да ходят да работят с други колеги в Пловдив, Бургас и във Варна, като са на доста ключови места за градовете. Тоест, те могат да си избират откъде да работят. Не е нужно да ходят в, примерно само тук в Бургас, да, и да се чекират с картата и да се постоянен контакт с базата, могат да работят където е най-удобно. Да. Това звучи доста интересно. Добре, да речем, харесваш някой, който е, според теб е подходящ, кадър, имаш опита и предлагаш и така нататък. Този процес, свързан с много комуникация ли е? Колко време отнема? Бързо ли е? Бавно ли е? Как се случва?
За щастие сме успели да оптимизираме и това по най-добрия начин. И в три кратки стъпки успяваме да разберем дали човек е подходящ за нас, съответно дали това, което ние можем да му предложим, ще е подходящо за него и да стигнем до оферта. Тоест, три кратки интервюта, които се случват онлайн, дори понякога съкращаваме до две, човека може да получи оферта при нас, съответно стане част на нашия екип, а като време най-добрият случай може дори в рамките на един ден да го направим, стига кандидата да има възможност и време. Да. Тоест не си губите времето един друг, което е win-win, да. Казано. Да. Супер. Спомена търсене, рекрутмент. Това е постоянен процес ли е? Няма ли момент, който компанията казва, ето супер, имаме всички хора, няма да идват повече хора и затваряте кепенците? За щастие, в момента сме много далеч от този момент, по проста причина, че растем доста активно и имаме отворни позиции във всяка една технология и ако човек иска да научи повече какви точно позиции има, може да влезе в нашия сайт и да ги разгледа, там са леснати всички позиции. Идеално. Продължаваме с още една много интересна секция с Драган. Здравей, приятел ми е. Честно казано, изглежда ми много интересно, но нямам никаква представа какво се случва. Няма никакви проблеми, ще обясня за какво става въпрос. Значи тук сега доста мълчугани, между другото, минаха. Става въпрос за, както знаете, част от DPAM е една платформа за програмиране, която се нарича Scratch. Тя е онлайн достъпна и е за начално програмиране на малките деца, 3-4 клас максимум, където са, може за по-малки, може на по-голяма, ако им е интересно. Уеб-базирана, достъпна и така нататък, където децата могат да се запознаят с основните неща за програмиране. Първите стъпки в програмирането. Програмирането, точно. Основните команди, как могат да правят така нататък. Има различни игрички, но тук точно на този щанд, където сме, значи на първия тук вече се им обучават какво е Scratch като цяло и какви са възможностите. Но тук ние с колегата заедно сме взели допълнителни платки, където програмирането, което е в компютъра, да го представим малко физически и визуално, за да могат да си представят реално за какво се случва. И аз тук се поиграхме малко с другите дечица преди малко, така че летим с един дрон, като реално това ни замества клавиатурата. Натискането на двете пръщчета прави контакт, вдига дрона, който си лети, след това заминава наляво, надясно. И по този начин, вече като самите деца програмират нещо, могат вече физически да видят техния труд, как е резултат, реализиран целият резултат за това нещо. Като разбира се, има най-различни варианти. Има пиано, което се прави с банан. Различните клавиши са различните видове банани, могат да се свират с тях, може различните плодове. Абсолютно всичко, което може да прави физически контакт, няма никакви проблеми. А тези ваничките там с станьола и с кабелите, какво представляват? Тези ванички също са част от идеята на колегата, също играят различни игри, т.е. като стъпват боси, трябва да се разбира се, като стъпват във всяка една вана, дават някакъв контакт и може да кажем на игричката да се придвижват наляво, надясно или примерно пак да свират на пиано, просто това е физическия контакт, който го прави. Визуализация на взаимодействието. Точно така. Софтуера. Със софтуера, където предварително децата, нали, програмират както са тук. Тук вече виждат, нали, крайния резултат, като вече физически могат да докоснат и да разберат, че това, което са го направили програмно, вече се реализира. Въобще не съм подозирал, че има такива първи стъпки на толкова малка възраст. Така, ами да, то са бъдещи професии, честно казано, тъй като това си е Port of the Future, затова избрахме тук да е дрон, тъй като, нали, знаете, това е една от бъдещите професии, където летци, управляващи дронове, ще е доста актуално все още няколко години. Такива професии вече се заформят, даже в България вече ще навлизат. Така че затова избрахме дрон, тук вече повече се забавляват и общо взето виждат за какво става въпрос. Визия за бъдещето. Точно. Още от ранна възраст, за да могат да свикнат. Добре, благодаря ти много, беше интересно и ние отиваме също да пуснем нашия дрон, защото трябва да се заснемем и... Ще ни правите конкуренция. Ние сме по-физически. Физически, да. Добре. Успех! С екипа ни прекарахме един изключително интересен ден на пристанището в Бургас. Запознахме се с различните сфери и области на дейност на EPAM, с хората, които са изключително готини, участвахме в интересен панел, свързан с обсъждане на бъдещето на електрификацията и задвижването в областта. И също така разбрахме за различните проекти на компанията и това как се става част от техния екип. Това е за сега от нас. Казваме ви довиждане. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Instagram, Facebook и разбира се сайта ни DizzyRiders.bg. Чао!